Започваме да подреждаме парчетата от деня, защото объркващите моменти през 2020 година бяха наистина много. От една страна честата промяна на дейности и места, които ту се превръщаха в забранена зона, ту плахо се връщаха към обичайен ритъм. От друга страна обръщането на смисловите понятия. Така думата позитивно стана белег за нещо негативно и обратното. Незасегнато от всички събития обаче остана доброто в човешките взаимоотношения. Благородството дори демонстрира нов импулс и смелост, предизвиквайки вируса и грозната дира, която оставя след себе си. За смисъла на малките добрини говорим в следващите минути с моя гост Митко Стефанов от младежка организация Рома Ямбул. Тя е ангажирана с редица благотворителни инициативи, една от които е осигуряването на коледна вечеря за хора в крайна нужда. Посреща моя гост с добро утро в студиото. Добро утро. Не за първи път правите подобна инициатива, сега обаче тя придобива малко по-различен смисъл, защото хората наистина са в тежко положение. Да, хората са в тежко положение наистина. Ние продължаваме да помогнем хората, които са в много трудно положение. Кои са тези хора, господин Стефанов? Възрастни хора или не само? На какъв принцип всъщност предоставяте вашите услуги и вашата помощ? Предоставяме хранителната помощ на хора без възрастта. Дали са възрастни, дали са млади, дали са малодетни майки. Продължаваме да помогнем на хора, които са в много трудно положение, в несмагат на ни, без финансова част. Без подкрепа от сегашно време, нали, хората са безработни, без финансовата част. И при нас списъците всеки ден растат. И всеки ден идват хората, дали са млади, дали са възрастни, идват при нас и поставят си проблема. И ние отиваме и помагаме по проблема на хората. Вие започвате от най-базовото. Осигурявате им един пакет от продукти, които са необходими за всяко едно ежедневие. Кажете ни, ако сега някой ни гледа и иска да се включи, какви продукти трябва да купи все пак, за да се ориентира, какво да купи за хора, които нямат такава възможност и не могат дори да си напълнят кошницата в хранителния магазин? Сега могат дарителите могат да направят и млечни продукти, да се пратят за коледа, за посрещната коледа. Повече ние държихме да бъдат продукцията трайна. Това като боб, ориз, леща и такива неща, консерви. Повече, защото да бъде повече трайна храна, за да достигне до хората. Сега могат да направят нашите дарители, които искат да помогнат, а могат да бъдат и млечни продукти, например като кашкавал, като сирена, като кори, такива, за да посрещат хората празниците сега, бъдни вечери. Колко души сте тези, които пък вече се грижите за това, освен продуктите да пристигнат на едно място, предполагам, откъдето ги разпределите, да достигнат до хората, да им ги занесете, да поговорите, защото една част от работата е само това да чисто логистично да ги снабдите с тези продукти. Другата е, предполагам, да видите живота на тези хора, да се опитате да вникнете в техните проблеми. Ако можете да разрешите не чисто базовите, а да помогнете и за други неща. Може би има деца, които нямат пособия за училище, защото една от кампаниите, за която ми се ще да поговорим, е и точно такава. Да помогнете и на децата, които няма как да се включат в онлайн обучението. Даже не сме кандидатствали към тая хранителна банка. Даже доста от дарители отначало са помогнали с материали. Говорим за деца, които нямат възможност да си купат тетрадки, такива неща, блокчета. Ако имахме около 30 дарители, които са подмогнали, деца, които имат желание, имат интерес да учат, и те се озоваха в тая подкрепа за децата. Деца, които в много бедно състояние, в финансова част говорим, бедни, и ние взимаме тези неща и предоставяме на тези деца. Вие? Колко сте доброволците, които работят? Доброволците около 12 доброволци, които те обикалят не само в град Ямбул, и те обикалят в областта, в Ямбулската област. И хората ги познават много добре, защото ние работим 15 години с тая помощ, с тези хранителни неща. И хората ги познават много добре. От 2004 година функционирате като младежка организация. Ще е интересно за зрителите, макар че интересно не в положителен аспект, да научат, че има квартали в град Ямбул и наоколо, които вие им казвате изгубените. Това са хора и места, които буквално не са познати. Никой не знае, рядко влиза там, не знае какво се случва. Разкажете ми за това. Имаме един квартал, където точно той се намира до реката, в една дига. Там са около 200 семейства, където живеят. Хората в много трудно положение. Говорим и финансово, говорим материално. Те живеят в едни палатки, като един лагер.
Не в тухлени постройки, не, в палатки. Не, да, в палатки живеят. Как издържат на тези ниски температури тези хора, с какво се топлят? Еми, това е трудно да ви кажа. Това е трудно положение. Някакви палатки са направени и живеят по някакъв начин, целят по някакъв начин. Хората, тези, които бяха в блок 20, те се няма къде да отидат, нямат изход, нямат този избор. И точно там са, оздоваха се, направиха тези палатки, за да живеят там. И положението е много трагично там, много, бих казал, не за живеене, няма условия за живеене там. Там е в много трудно положение и ние много често отиваме в този квартал и помагаме на хората. Там е едно семейство минимум с 5 члена семейство и те не смагат, те са безработни. С много ниско образование. А има ли как да се помогне на тези хора, не просто еднократно, не просто да ги захранваме с дадени продукти, а да стане така, че родителите да си намерят работа, децата да посещават училище, за да излезнат от тази капсула, в която живеят, за да избягат от нищетата? Лично в този квартал, в този квартал, който говорим, в реката към Дигата, децата ходят на училище. Ние им помагаме много за тези деца, подкрепяме ги в тяхното положение, помагаме с каквото можем за деца с дрехи, с обувки, но те имат желание от децата. Те продължават да учат децата, не искат да станат в едно ниско ниво, но говорим, положението може да се реши, това е от кмета на общината, който може да им осигури някакви общински сгради, има блокови, където може да и съди за общината. Това са и самата институция, която може да реши този проблем. Вие няма как да им намерите домове в крайна сметка. Друго, което ми казахте в предварителния разговор е, че не само българи се отзовават на вашите кампании, че помагат хора извън пределите на страната. Кои са те? Това са хора от Белгия. Това е около 10-15 семейства от Белгия. Това са фламанци, които всяка година те не пращат никоти от Белгия, което ние подпомагаме за тези деца, които дете никога не е получил при живота си подарък. И веднъж в годината ние даряваме на едно дете подарък. И като отидеш, когато ние получаваме подаръците, ние отиваме до даденото село, до дадения квартал и предоставяме подаръци на всяко едно дете. И лично ние пред децата ги отваряме подаръци, за да видим усмивката на това дете. И знаете ли, като детето получава това подарък, като го отвори, той се намира в седмото небе. Предполагам, че това не може да се сравни с нищо от другите дейности, които вие имате, защото казахте ми, работите от години в София, помагате пък на други да си намират работа в една от големите вериги за хранителни стоки. Има и сертификати. Има хора, които го правят от добро сърце, но има и хора, които искат да удостоверят, че са били добри, че са се включили с хранителни продукти или с помощ. Так, разкажете ми и за тях, за да знаят пак зрителите, които ни гледат, които искат да се включат, че предоставяте такава възможност, сертификат за дарение. Предоставим точно така за дарение. Даже до преди два дни са пристигнали от Бургас. Мисля, че така ми се обадих от Ямбул. Идват на място, даже даряват продукцията си. Дарители, които искат да видят действително тая храна, която той направи, искат да види с очите си, тая храна достига до хората. И ни го прави. Благодаря на доброволците. Те оказват пълното съдействие на самия дарител, да види храната, къде отива, при кой отива. Важен въпрос. Подарък, имате и кампания подарък, стар компютър на дете в неравностойно положение. Информация, която вие сте качили, че в училище Йордан Йовков, град Ямбол, се обучават 735 деца и младежи от уязвимите групи. От тях 285 ученици се нуждаят от таблет, настолен компютър или лаптоп. Това е близо една трета от тях. Да. Успявате ли да компенсирате този недостиг на техник? За сега нето един дарител не се озова на театра. Нито един? Да, нето един, защото не знам каква е, може би хората да нямат тези финансова част, за да подмогнат. Но тук говорим за стар компютър, говорим да купят нов. Да, точно така. Но повечето децата нямат тази възможност, за да учи по онлайн. Той няма нито телефон, че няма нито таблет, няма нито компютър. За да иска да следва своето образование, да се мотивира към... Той има голямото желание, но няма как да следва ученията по онлайн. Затова ние се включихме и към дарители, колкото могат дарите да се включат, да помогнат едно табле или някакъв телефон, или компютър, за да самото дете да има желание да учи.
Аз ви благодаря. Желая светли и хубави празници на вас и продължавайте все така с дейността, да, с която сте се взели. Дано да успеете да напълните много чанти с продукти, но и с добро настроение и емоции. Казахте ми, нищо не може да се сравни с усмивката на децата, които за първи път получават подарък.